За първи път, рамо до рамо, след заседанията на работните групи, един до друг застанаха, както видяхте, представители на ГЕРБ на продължаване на промената и демократична България. Може ли това да е началото на сътрудничество за постигане на общи цели? Тук е методи Лалов, който специално дойде от Пловдив, за да участва на живо в предаването. Здравейте! Здравейте! А, стъпка в правилната посока ли е това? А, и тези заседания за обсъждане на общи приоритети чухме законодателна програма. Ами, нека гражданите да преценят, обаче, когато си изградил цял, целият си политически път на това, че Герб са най-голямото зло за България. Когато си говорил години наред, че по 10 милиарда годишно а, биват откраднати от обществени поръчки, когато си казва, че Борисов е лицето на корупцията, когато си говорил, че парламентарната република е разградена именно от а, Борисовото управление вече 12 години, И изведнъж сядайки да правиш обща законодателна промяна, а, програма заедно с а, същите тези хора, а, дали това е правилна стъпка. Нека преценят гражданите. аз държа на политици... пък няма ли да бъде сектанство? А, няма сектанство. А ако 12 години управлява ГЕРБ и 10 милиарда са изчезнали годишно, поне, това са 120 милиарда. Това не е ли реабилитация? Този човек сяда днес до същите хора, които до вчера искаха да го свалят, искаха да го арестуват, искаха да го съдят правилно, впрочем, макар че с ареста се провалиха, тъй като не беше законосообразен, но всичко това изведнъж какво да зачеркнем? А справедливостта няма цена, възмездието няма цена, Плана за, за възстановяване и, и устойчивост е няколко е капка в морето пред откраднатите през десетилетията години. Битите деца зад колоните на, на, на Министерски съвет не могат да бъдат да приемат а, такова, според мен, такова, такава коалиция. А тя не е наречена. Не, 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 не Общата за законодателна нали? промяна, какво означава програма, програма да, да. какво означава? Че а че те трябва да се разберат. Който за Шенген... За а, правосъдната реформа. А после ще влезем ще в детайли ли, специално за правосъдната какъв, реформа. Какъв Шенген обяснявате на хората, които продължават да застават на гишето и да гледат раздутата администрация, която им скача по главата, по главите и се подиграва с тях. Или какъв Шенген говорите, разказвате на хората, че е приоритетно днес, за да седнете до Борисов, след като имате съдебна власт с Гешев, с Цацаров, с а, съдебна система и съд, който гледа делата с години десет. Когато а, седите пред съдебната зала и, и съдята закъснява и няма кой да го накаже, когато гледа а, 15 дела в един час и обяснява, че трябва да побързате, тъй като това не му е единственото и дело. За да се промени е, всичко това. Не се тръгва отгоре, ще ви кажа, въпреки че геше в законодателната а, а, промяна, за, свързана с отговорност на главния прокурор, е задължителна. Ще си говорим да, за това. Специално. Но вижте гражданите имат нужда от практически действия днес. Които нека бъдат гарнирани с това, което е в дългосрочен план, важно за тях, но не им разказвайте това. Нито е вярно, нито ги интересува, нито го разбират. И днес сядате с Борисов, какво става с него, забравяме за него. Усмихваме се, ръкуваме се, прегръщаме се. А, нали видяхте първия ден какви усмивки от старите ленти видяхме? Усмивките на, на Христо Иванов. А, Той ще прави... Чу, нека да ви кажа за това. Той ще прави законодателно... Да не го фиксираме само към Христо Иванов. Продължаваме промяната. Заявиха ясно няма да имаме нищо общо с герб. Сега смекчава тона. Но, но, но нали веднъж конституционна, конституционни мнозинства и конституционна промяна беше правена именно с ГЕРБ? А с министър тогава Христо Иванов какво станах? Борисов се подигра с Иванов. Борисов се подигра с съдебната реформа, исторически компромис така наречен. А, Отново не. ли искаме да живеем това? Беше въпрос на, на кой ще мигне първи. И, и, и като че ли в този парламент мигнаха ПП и ДБ първи? А не... защото бяхме свидетели на, на съвършенно различен начин на построяване на отношения между формациите. 45-то, 46-то, те някои даже са забравили и номерацията, защото М -м -м. те бързо се извъртяха. Имаше парламенти, които имаха по 9 заседания, отивахме на парламентарни избори. След като това... Не, не прави, не, не създава добавена стоеност, няма редовно правителство. Тогава не, а, този начин не обрича ли страната на един постоянен избор и до дубка? Как виждате тогава вие пък формулата за създаване на редовно правителство? И, защото, и... защото подозирам, че смятате, че страната трябва да се управлява от редовно правителство. Отредовно правителство от редовно правителство, което не включва герб, от редовно правителство, което не включва задколисни договорки. Защо в момента виждаме, впрочем, някакви разговори, каза Десислава да Танасова, са водени? Разбрали обществото какви? Има, има теза, нали, че политиката не бива да се прави пред камерите, не бива да се прави на балкона, нали, да... не, обратното е. Зад колисието да, десетки години правеше политика. Време е, отново, както ПП впрочем показа с онази четвърна коалиция, а, че е време а, политика да се прави пред камерите. Вие е, вярвате да бъ... ли, че Аз, вярно, заседанията в Мола? ако си спомняме, защото аз съм Иде... ги гледал, а, за точка, която имаше някакви противоречия, а, се преминаваше на следващата с аргумента за това... Няма противоречия или не, не, ще се ще, ще ще, ще разберем по-късно. Ще направим анализ. А, това са така, грешките? Това да са грешките? гримираме един а, разговор като някакъв много открит, по-добре наистина да се седне да се разберат. Ако не и не пред камери, защото сега не всичко може да се каже пред камери. Всичко може да се каже пред камери, тъй като става политика. За политика и става въпрос за доверие, и става въпрос за отчетност. Нали, това слушаме. Отчетност, програми. Добре. Как го виждате Къде? тогава? Да кажем, разбирам, че това, което... и вие споделяте, че по никакъв начин първи мандат не трябва да бъде реализиран. Точно така. И втори мандат няма се раз... да, реализира да Дойдем обаче да до втори мандат. Няма Добре, да се... Продължаваме промяната и Демократична България. Да. Ако. Те каква формула според вас е най-успешната за да няма, се реализира? Няма формула. да се реализира. Еми аз... тогава се въртим само избори. Аз не, не аз ще се въртим ако... само избори, ако имаме едни и същи послания, едни и същи лидери и едни и същи действия. Не обричаме ли страната в трета година да мине по същия път, който не дава абсолютно никакви плодотворни резултати? Какъв е смисъл? А, тогава от постоянни избори, ако не се седнат, защото хората едно нещо беше а, прав а, Борисов в в анализите си, когато каза, народа каза, не може само с ГЕРБ, но не може само и с ПП и да Т.е. Не... двете най-големи формации са с близки резултати. Не обричаме страната на, на, на по-лошо състояние от сегашното, тъй като с факта, че, сам, че ГЕРБ е няколко години вече извън властта, е достатъчно добър, добър резултат от това, което се случва. Тази изборна спирала, а, тази изборна рулетка ще бъде прекратена още малко. Остава за да а, хората всъщност да смъкнат доверието си от ГЕРБ. А Това е човека, който Борисов как и ГЕРБ, бориш? който... Те печелят втори поред. Нека да. да печелят. И не им се случва нищо. Те са толкова токсични, че нито БСП, нито ДПС, нито Възраждане иска да си признаят, че биха управлявали с тях. Токсични това ви изглеждат... Е описвайки вие самия първите дни на Е, оказва се, момент. че не са токнични в момента начин... за ПП и ДБ. Това ли? И не само тях и... май. Кой да мигне първи, мигна миг, миг на демократичната общност? Ще разочароват и, и ДБ. пак да ви питам, това не е ли сектантство? Не. Сектантство ли е да търсите отговорност за 10 милиарда годишно откраднати пари? Ако са откраднати, сектанство е в никакъв случай. Сектантство ли е да търсите суча? отговорност за този висш съдебен съвет, който безобразничи, който избира Гешев? Това ли е сектантство? Или трябва да със същия то човек а, и тази партия, която създаде тази ситуация, трябва да го реабилитираме. Ре... Борисов се реабилитира със всеки месец. С управление в а, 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 дали ще е програма, дали ще е коалиционно, дали ще е извън коалиционно, а, нещата ще се влушат още повече. Обаче, пък Пето ПП и ДБ имат следния аргумент. Ако една система трябва да бъде и се иска да бъде реформирана, а за това нещо се изисква мнозинство, то трябва ли да се затварят очите за очевидно, очевидното присъствие на мнозинство в зала? Вижте, аз съм бил съдя, Това означава все едно съдята да, да дискутира присъдата с подсъдимия. Ама не. Това е политика. Точно сей, така. Политиката, а съда е политиката е просто друго изражение на живия живот. Да, да правиш съдебна реформа с Борисов, означава да, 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 да си наивен, че той ще се съгласи да влезе в затвора. Да правиш съдебна реформа с ГЕРБ означава всички тази кутерийна клиентелиска организация да. Да, като да, съдия, да, лесно ли раздавахте така присъди вербално? Възоснова на фактите и доказателствата. Да. Имаме ли достатъчно доказателства? И достатъчно. Имаме достатъчно. Не по, по стандарта на правосъдието. Защото това е друго нещо. Но имаме ли а, стандарта, имаме ли доказателствата за, за чекмеджетата, за кюлчетата, за лошата администрация, за лошата съдебна система, за разбитите пътища, за тънкия асфалт? Какво искате повече? Имаме ли Д доказава... доказателства за тези 20 човека, които умряха покрай своги, защото асфалта няма необходимия състав, някой да понесе отговорност? Тези хора да, в момента им казваме, дело, елате, помагайте. Осъдени министри подадоха оставки тогава. Подадоха оставки, шофьора на автобуса, на някой друг там а, на по-низко ниво. Това е пълна пародия. А Герб и Борисов нямат място във властта. Не може ПП и ДБ да ги върна. Добре, тогава да, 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 да обрисувате как виждате следващото управление. А, защото парламентът е такъв какъвто е. С... А, политиката е изкуство на ли, възможното. На възможното. Те са доста вариации възможното на тази реплика. Се създава... Обаче а, продължаваме промяната според вас. Трябва ли да се обърнат за втория си мандат към другите формации. А, да, а, ясно, се. политиката е. Защото те и... са ДПС, БСП, ИТН и не, Възраждане. Не, не, не. Вижте, към кого? Няма към кого да се обърнат. Няма е да има... Тогава не е ли това изолация? Изолационистка теза. Продължаването на тази изборна а, спирала ще бъде още мъничко. А и само решителни, ясни тези политически ще, ще спечелят. Още няколко един два пъти все тая, но не е възможно да върнете да да се да, Ама да има този, да Аврам, обикаляше постината 40 години, ако това ами, дос, предлагате на хората, долу. още много години да ходят на избори, най накрая знаете ли какво е всъщност опасното и виждате ли не опасност? опасността в едни уродливи политически проекти, които да дойдат и да кажат, ето, демокрацията се проваля. Време е Здравите ще ние да дойдат. Гражданите ние, ние плащаме цената, тъй като нашото безхаберие, нашата политическа незрялост, нашото, нашата невъзможност да избираме глави. Да. да е. И и всъщност и е крайно време ще платим тази цена. Но герб трябва да изчезне от управлението. Не може да искате от а, престъпника, от този който е а, крал, който е който е довел Все до Сепакста точно се така. Спомен? Който е крал, и, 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 и в резултат на управлението му има а, а, хиляди хора в крайна сметка, загинали и по пътища, и къде ли не, да искате да седнете с него. Може да звучи като политически ястреб, но в, uh, всъщност да, говоря, не като юрист. Знаете ли говоря като гражданин, на който му е писнало някой след като години наред е говорил, че Герб и, и, и Борисов трябва да платят цена, искам да кажат, знаете ли, ние трябва да гледаме в бъдещето. Искам възмездие, искам справедливост, искам тези стотици милиарди, които са поха. Да правите коалиция с ГЕРБ означава се едно да, да, да наемете отново Йорданка Фандъкова да ви нареди жълтите павета. Колко доказателство ще искате, да е ясно, че нищо няма да се получи. Сега ще видите, ако се случи някаква законодателна програма, как Борисов ще а, започне лека-полека лека да шикалкави. Как от ГЕРБ ще почнат да разтягат а, а, едно решение, по-добро решение, нека да обсъдим. Този човек, вярвате ли, че може да управлява включително и законодателна програма само с ПП, тези хора, които го, го арестуваха, той мислите, че няма да им отмъсти, чисто в личен план ви казвам. Вие наистина ли? Не вие. Гражданите наистина ли се слушат тия приказки и си, и си казват, ама няма друг начин? Аз ви поканих. Другият начин е да бъде обезкървен беше... герпа. Той ще бъде обезкървяван със всеки един месец повече от далечната. От да, и местните имаше едни, че, че гъртаха. А, че... Аз това ви казвам а, този а, начин. А, Тази лекция, дали ми харесва ли? Не, не, не казвам а, дали ми харесва или не. А, за мен няма кой знае какво значение. Важното е дали на хората им харесва и дали така. те я одобряват. Защото хората, които я използваха, някои от тях не са в парламента, а други oh. минаха по а, техния виа вия Долороса, защото днес сме в а, подобен ден, по тяхната вия Долороса H и от първи останаха последни. Хората не пратиха герб ПП и ДБ да направят коалиция с ГЕРБ. Няма такъв вариант. От, например, от 26 февруари... Те го казват, че няма да направят коалиция. Ама няма и, няма, и общо... Няма такава законодателна програма, която да... Законодателството е управление. Това означава слагане на, на правилата, по които изпълнителната власт да функционира. Борисов ще се съгласи да бъде разследван. Борисов ще се гласи Гешев да понесе удари да и да стане отговорен. Борисов ще се съгласи да бъде смене, да, намалена администрацията от Калинки. Борисов ще се съгласи а, да, някой да понесе отговорност за магистралите. Нямаме много Понеси време да. за, за пък и другите теми, по които ви поканих. Затова искам да ви попитам. А, сега изберете като какъв да отговорите, като политически ястреб или като юрист. А предложението да се ротират председателите на парламента, как го възприемате? От чисто юридическа гледна точка няма така, такава възможност в Конституцията. Би могло да бъде резултат от джентълменско споразумение, което означава след изтичане на някакъв срок, първия председател при договорка да поеме, да подаде оставка. Но а, нито виждам особена практическа стоеност, нито Можете да приемете дадена дума от Герпи от, а, и от Борисов в парламента. А, не, виждам, а, не виждам смисъл от такава ротация. Но юридически не, не, не е състоятелно. Добре, и сега като юрист вече за, тази, за този механизъм а, за разследване на главния прокурор, а, проект, който а, беше одобрен на първо четене от миналия парламент, сега има нова, подобрена версия. На Кромзарков да. и Служебното правителство. Като юрист, намира ли в вас подкрепа подобен механизъм по начина, по който е структуриран? Първо, трябва да е ясно, че такъв механизъм трябва да има. Главният прокурор е наказателно неотговорен. Това е казано и в решение на Европейския съд по правата на човека не едно и две. Впрочем, имаме достатъчно доказателства над него никой. Така че такъв механизъм трябва да има. За съжаление или не, този такъв механизъм минава пред конституционна промяна. А, без промяна на член 126 или не втора, която урежда правомощите на главния прокурор. 127, което урежда а, прави прокуратурата единствен монополиз върху, държавна, върху обвинението. Промяна не може да има реална. Тези опити с съдя, който да бъде назначен за, за прокурор, който да разследва проку, а, главния работещ прокурор. ли е този механизъм? Не знаем дали е работещ. А, истината е, че прилагането му, т.е. създаването му и евентуалното му прилагане, при всички случаи ще бъде ни плюс пред това, което е сега. Сега имаме вакуум, който не позволява а, такова разследване. А, иска, Ето тук ще ви кажа, при, дори а, то, това е сложна тема, иска изключително оглеждан и сложен анализ. Само чуйте герб. Само чуйте ГЕРБ, когато седнат на масата, да кажат, а, ще има още 20 варианта на предложения и ще започнат а, месеци и години. Гледа към този вариант, който все пак ще бъде разглеждан в парламента най-вероятно, промените а, изработени от ведомството на Крум съм, Зарков. Аз лично съм скептичен а, и от юридическа гледна точка, от конституционна правна Коя гледна точка. Коя е юридическата гледна точка, че сте скептичен към този механизъм? Нормата, която... Кои му са, нека да кажа, кои кои са му Имаме норма, която сказва, че главният прокурор осъществява методическо ръководство и надзор за законност mm -hmm. на всички прокурори. А, вярно е, че никой не може да, така, да разследва и себе си и че би трябвало да се, да, дори правилата на отвода да се отстрани, когато а, едно разследване касае него, но главният прокурор... И да добавим е и решението на Конституционния съд, в което беше споменал. Че всеки прокурор може да разследва главния прокурор. Абсолютно това е Конституционен съд, който е и неадекватен, и зависим. Но т.е. създаването на един адхок прокурор, разследваш от съдиите, разследваш главния прокурор, създава доста проблеми от гледна точка нали дали главния прокурор продължава да е. Началник на, на, на все. Само останали. досадни малки грешки ли са на този проект на Крумзарков? Все още не е изяснено ние факт, кой а, сезира наказателната колегия на Върховния касационен съд за евентуално извършено престъпление. Или. А, защо, защо ще бъде назначаван този адхок прокурор във Върховната касационна прокуратура, която не е компетентна да разследва каквито и да било престъпления? Само още малко. Да, Защото има още някои а, неща. Или примерно, а, че този адхок съдия, адхок прокурор няма да може да контролира екипа, който да разследва, uh -huh. а той е в крайна сметка от изпълнителната власт. Uh -huh. А да не говорим, че и втория адхок прокурор, който трябва да гледа първия адхок uh -huh. прокурор, също статута му не е изяснен. Само досадни пропуски ли са това ами... или пороци, не, по... които могат да бъдат санирани? По-скоро са проблеми, крапи, които да оглеждането им, т.е. практическата им решаване е много трудно. А, аз съм убеден, че този проект е добронамерен по-скоро като, като цел, но пътя до тази. Тази цел е доста труден. А, и, и проблемите са заради конституционната рамка. Трябва конституционна промяна, без а, необходимост от а, Великонародно събрание, да, възможна е от а, съществуващите политически сили, но не разчитайте. Борисов и Герб да отворят вратата, да бъдат разследвани. Няма да се случи. Надявам се да не се налага. Предпочитам да отида на други избори, да отколкото да, да, да няколко месеца да гледам панелите в а, Народното събрание. Добре, благодаря. Това беше Методи Лалов. Я с с малкото близо Александър Юрданов. Гледате офанзива с Любогнянов.